Е, така гледа. Гледайте хора, аз съм Съни, тук с мене. Пунски, TV и Nothings. Аз не. Аре, бе. Не, само днеска по Пунски се кара, но на Nothings не му се кара нещо. Ще правим тестове, няма да нещо друго, не? Да. Почваме. Клипа ще... Хора, клипа ще е там 30 минути. Клипа ще е 30 минутен. Да си реша моите работи! Това, много е мощно това. Знам. Клипа... Казали, че тук му се- Клипа ще е хора 1 минута. Казали, че гумата ти беше спукана. Не. Хора, гумата ми беше спукана. И сега е много мощно. Пак колело може да държи 5 години. Това е No Thanks! Гледаме дрифтовете на No Thanks, хора! Уау! Пепунски? No Thanks! Отиди! Хора, това... Момчета! Момчета, елате до мен да свършим клипа. Добре. Ще имаме от 1 минута. Хора, това ще бъде следващия клип. Бъде се гледа, след по един коментар, ще ми следващия клип. Чао! И едно лайкче нагоре. Да. Дайте на него. Тирички. Да. И чао!